Хора, ето. Вижте. Криса, кой е това? Вижте го. Тебе те е страх от кола ли, ла? Не. Аре, гирели ми чари. Много. Колко съм много. Така. Пресечкаваме едни банки. Соби ме! Маха. Чакай да влезем там. Те теора е гирели. Аре, бен гирели. Добре. Хора, на третия сезон пишете да вляза ли е тука. Пишете. Да, пишете. На третия сезон пишете. Тук е туалетна, бе? Да. На трет... Хора. Джамми, бе. Хора, много обичам ми е така да правим. Вижте, взема ми един камък. Изхвърляй, бе. Хора. Тука.